Душистни пожелания за здраве, благоденствие, имание, деца, любов. Също така искам да приветствам всички, да няма расизъм в нашата държава, да сме всички равни. Сега ще посетим един дом. Хайде мъжа, кукерите дойдоха, стани да ги посрещнем. Добре дошли. Добре заварили. Благодарим ви, че отново ни посрещнахте и отворихте портите за нас. И благодарение на такива стопани като вас, живее се още кукерския празник и традициите на България. Дошли сме в вашата къща, в вашия уитен дом, да изгоним злото, да бъде цар доброто, да ви пожелаем берекет и благоденствие, да ви пожелаем и още деца. Така. Заповядайте, седнете. Виждам, Булка, че бебето пораснало. Искам да ти пожелая до година още една люлка да имаш. От моите уста, Божи и ти уши. Да потърпим кукерите. Сигурно са изморени, да хапнат, да пинат, да отдъхнат малко. А през това време една хубава българска песен, един млад кукер ще изпълни. Браво, браво на юнака! Да е жив и здрав! И всички покрай него! Чука, хубаво си дошли тук, толкова, ама има проблем. Много му се щупи крака и няма кой да засее ливата. Ще помогнете ли? То ни плаче, Мабулка, служи го пак по люлката. Матраша! Стопанино, да тук отпреди той място да изорем, тъй ли? Цялото село ще изорем, няма страшно.
Ами, сега хубаво засяхме нивата, благодаря ви много, кой ще я пази? Има ли здрави момчета тук, дето да пазят земята? Имаме много здрави кукери, корави, прави, като скари сотирски. Значи, сега ще демонстрирам нашата сила на нашите кукери. Ето един от най-силни кукери, заповядай. И един страшен негов опонент от дълги години си мерят силите тези кукери всяка година. И отново тук пред вас ще ги примерят. Искаш ли да ти дам меч? За да може да пазят нашите земи от злини и злочестия. Един двубой. Борба! Бре, тези юнаци, тези кукери зли, колко се бият, колко турски чая са изтрепали, ой, колко сила и воля има тях за нашата майка България, за нашето здраве, за Сития! Браво! Евала! Борци, кукери! Стой! Туш! Туш! Браво! Браво! Пожелавам ви, като нашия победител, да ви здраво детето, не само вашето, на всички. Нашата цяла България има нужда от хора, които да пазят нашите традиции. Приветвам всички отново да запазват традициите на България. Елате кукирите тук напред, да искам да кажа някой друга благословие на тия хора, да им пожелая нещо от все сърце. Бре! За много години! Дойдоме чак от цяло Сотирия да изгоним злато! Да бъде пълно злато! Колкото е здрав на сотирския кукер Джамука, толкова да си здраве всички тук! Колкото са булките в гората, толкова слюнки по къщата! Колкото листа има в гората, толкова жълтици да намерите по царята! Който ни харесва кукерите и кукерския празник, да се изкриви като опашката на работа!
Аплодираме! Амин, хора! Амин! Да живее майка България! Обичайки я сърце! Читалище Светлина 1928, село Сотиря.